Приятели! Здравейте, хора! Какво правите, бе? Днеска с Не моя беше станало? таблет тия пак шаягрем айцо. Той не е айцо. Рано, виж кои банани взех да паднеш да си притрепиш мозъка. Я? Чакай. Искам да Ела видя. да паднеш да... Ела да паднеш да си притрепиш тъпия мозък. Я тача. Арма! Я мълчета ми начи. Бахти бавно развиващата игра, брат. Верно. Къде ти е банана да па? Дай да си щупа мозъка. Арма! Ела да си притрепиш мозъка, не да си го щупиш. Ела върху него. Откъде го се? Еми, въртя тук едно колело и е готово. Айде играем сега. Чакай. Рали, че си яйцето. Чакай, искам да го завъртя. Не, за малко да ми се падне някакво доста яко яйце. Рали, ти как си дел? Чакай, искам да имам златно яйце и ще имам. На мене ми се падна, ама... Не знам где да го взема. Казах, че искам златното яйце. Нищо. Не искам го. Не ми дава. На мене ми се падна пък. Добра, Ти си яйцето. Хора, сега Рали ще е яйцето. златно яйците. От Киндер. Да. Киндер яйце. Чакай да се запашаме. Атача! Да си запаша гащурките. Не знам. Сега ще направим огромно сърчице на тия бестита. Сега, Рали, сега ли на хората? Хора, сега искам да ви кажа. Искам да направим над 500 000 абоната. Аз имам 300 и нещо абоната. И И 699, да. искам да ви кажа, че... Ари, пъхай, мама! Арма, колелото ще дойде. Ей, хора, сам да ви кажа, приятели, че когато има рожден ден, Да, асансьор! когато има рожден ден, с моята най-добра приятелка ще качим танц видео. Тя ще си вземе таблета и на рожденият ми ден тя ще дойде и ще играем танц. Арма, претрепали са? Да, Претрепали са, ма? да, ма. Къде си, ма? Ака, ма. Айди. Тина? Искам ще бъда яйцето. Ма взима да хода за той. Раля, тя идва. Така, правим моджико. Там дали на нивото. Правим моджико. Ти как върви, ще кажеш, че е някакъв пенсионер. Ади, чакай малко, може ли? Ей, сега ще трябва да поизчакаш малко. Да, за След минута минута ще видиш кома забави, чули? Да. Ако това му щупише му една малата.
Хайде да качвай се. Чакай малко, ба. Той че ли си? Чакай, ба. Ето. Добре. Сега идва... Ми дава на хора, бе, брат, заради това. Ето, идва Вади. Ади, после като кача видеото, ще видиш кой ме забави. Заради яйцето ли ма? Много съм смутана. Не, ще видиш кой ме забави. Чакай. Ади! Да ти затварям. О, чао, беста.